Бърз, лесен и безвреден и много ефикасен начин да си почистим петната. Специално от ширмата. Сами знаете колко са упорити, нали? За целта ще си налея вода малко. В това шише, да ми е по-удобно да пръскам. Пръскам ширмата. Като я остава за няколко минути, аз ще си налея малко от тази вода да пия. Здраве! Водата е толкова силна, че е способна да разгради всякакви мазнини, петна, в същото време да изчисти много добре нашия организъм от всякакви токсини, много дълбок детокс и също така, ако сме болни, много добре ще ни подейства. А сега да видим какво се случва с ширмата. С суха гъба започвам да трия. Ето. Само с суха гъба и всичкото това се почиства. Без никакви проблеми. Само с вода. Дори органичното олио ми го прави като мляко. Ето.